Искам да отделим няколко думи за отношенията между НАТО и Русия. Когато слушах внимателно интервюто на Путин с Тъкър Карлсън, което се, просто да. Беше абсолютна бутафория, нали? Той човека просто си задаваше отговори. Той ти да изкара ни пари, май доколкото. Задаваше си отговори човека, да, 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 да. И там Путин си говореше за точно този случай на разрив в отношенията между НАТО и Русия. И той представи на цялата история като това колко Русия искала да играят заедно, да гледат в една посока. И в един момент обаче натовците и съответно колективния Запад, както се казва на езика на опорките, са били в страни. Каква е истината там и защо наистина към днешна дата не виждаме Русия в НАТО? Ами, тогава се, няма ли всички са щастливи? Русия е една диктатура. Русия... Ема, той и Турция не прави разлика, според мен. Има доста разлика. Добре. Има доста разлика. Малко по-лека, но авторитаризъм има в страни от НАТО. Има уклони към авторитаризъм. Той има уклони към авторитаризъм и в България. Айде да не се заблуждаваме. И у нас. Това е една такава вечна борба. Вечна борба между желанието на човека да държи всичко в ръцете си. И провала, който следва от това. Нали? Имаме държави, които и народи, по-скоро, които са проумяли, че нещата трябва да се организират разпределено. Айде, това прословото разделение на властите, дето всички го рецитират. Аз тук съм донесъл една книга. Може да поговорим по тая, по нея. Колко часа имаме още? Имаме поне още 3. Добре. С тебе ще ми е най-дългия епизод, независимо, че този плексит ме убива в момента в гърба и направо не мога да стоя. Трябваше да пия обезболяващо преди да сме пуснали камерите, но няма да се жалвам тук пред зрителите. Ама хубаво е така да споделя малко лек детайл от живота ми, че в момента умирам от болка. Но както и да е. Героизмът има място дори в сред влогърите. Абсолютно, така е. Понеже знаеш, че си свършил нещо полезно. Каквото и да каже Путин, той рецитира мантрите на една диктатура. Няма какво да го... Ох, няма какво изобщо да го подлагам на анализ. Той с абсолютно пълно спокойствие те гледа в очите и ти казва, само луд човек може да предположи, че аз ще заповядам Русия да нападне Украина. И на другия ден го прави. Защо трябва да го анализирам? Добре. Това е човек, психопат и социопат, всичкото на куп. Него не го интересува света. Това е видно и го разбрахме по трудния начин. Особеното е, че така е цялото ръководство. Не, това е ясно. Ама искам да кажем какви са истинските събития. Защо Русия не е в НАТО? А защо Русия не е в НАТО? Просто Русия е диктатура. Тя е авторитарна държава с... Ама е имало преговори, нали така? Имало е срещи НАТО-Русия, на които... НАТО-Русия, на които НАТО предложи на Русия и Русия се съгласи. В Русия имаше един прозорец, както му казват, такъв прозорец на просветляване по времето на Елцин. Много кратък. В този прозорец, например, се случи и отварянето на откраднатите български архиви, които се намират в архивите в Москва. Там някъде около Москва било точно мястото, където са. Нали, архивите, които те са изнесли от България 1944 година. Скъпи приятели, прекъсвам за кратко разговора ми с Владимир Миленски, за да ви напомня, ако харесвате това, което гледате, да отбележите един абонамент на канала Чефо и една камбанка, за да може моето видеосъдържание да достига до все повече хора. Трябва да сме заедно в тази борба за качество и смисъл в тази не толкова винаги смислена платформа YouTube. Благодаря ви. Знаеш какво ми прави впечатление? Тук малко се отклонявам, ама ти ще ми помогнеш да ме връщаш към темата. Знаеш ли какво направиха те в Мариупол? Руснаците, когато превзеха Мариупол? Освободиха го. Да. Първото нещо, което унищожиха. 68 училища бяха сринати с земята. Училищата бяха... Сградите бяха унищожени. Училищата. Виждаш какво се посяга. Идва тук. Обират архива. И го отнасят в... отнасят го в Москва. Архива. Защо ви архива? За Оруел да ти напомня?
Който владее миналото, владее бъдещето. Скриваш им архива и после каквото им кажеш, те нямат къде да проверят. Ще вярват на каквото им кажеш. Ти ще извадиш мастити трима идиота, на които ще им туриш две титли академик, еди какъв си, с бели коси, и те ще кажат, в архивите така пише. Ти казваш, ама искам и нашите учени да отидат да видят в архива. Така, да, разбира се, заповядайте. Отиваш в Москва, знаеш какви са правилата? Трябва да кажеш точно кои страници искаш да видиш. Ти как да кажеш точно кои искаш да видиш, като няма там опис на страниците? Точно кои искаш да видиш и може да ги видиш като копия, ще ти направят копия. Примерно, на изус говоря, $80 на страница копия. А на тебе, ако си историк и се ровиш в архивите, на теб, ти трябва да прегледаш хиляди страници. Хиляди! Те по този начин ти дават възможност, като ти отнемат. Ти знаеш, че няма откъде да намериш. Учен с такива пари не съществува. Поне не в България. Дава ти прекрасна възможност. Но ти имаш прекрасна възможност. И да живееш щастлив живот. И те просто казват, вервайте ми, аз ще ви кажа какво е. Нашите учени са го разгледали. Та, отклонението ми беше, посягат на паметта на хората и на способността да учат и да разсъждават. И да мислят критично. Това е следващата ни болка, която трябва да продолеем. Способността за критично мислене. Защото не е достатъчно на хората само да им разказват такива като тебе, активни, млади мъже, жени. Хората трябва да са способни, като те слушат, да разсъждат критично. Дори към тебе. Нищо, че ти вярват, нищо, че те обичат, нищо, че ти последователи. Това е задължително. Даже просто понякога, критично. Понякога дори не е добре да са съгласни с мен. Ама за да могат, за да го могат това нещо, то не се създава от самия влогър. Времето за това е малко по-рано. Да не кажа много по-рано. В училище, в първите класове, пък нататък. Там имаме поне две дисциплини, които са ключови. Има голяма връзка с отбраната, затова ще ви кажа. Пряка, естествено. Абсолютно. Това е обучението по история. Абсолютно. Какво се говори за историята? Да. Не направо са откраднали архивите, за да нямаш възможност да проверяваш. Значи обучението по история и обучението по литература. В литературата ти обясняват кое е добро, кое е зло. Хубаво ли да лъжиш? Допустимо ли да лъжиш? Или трябва да си честен? Може ли да шикалкавиш? Може ли да преписваш? И общото също. Сигурно много от твоите зрители знаят, че в американски университет, ако хванат някой студент да преписва, това е неговия последен час в университета. Не последен ден. Това не го знаех. Това в български и американски университет. В американските университети. По принцип. По принцип. В български и американски най-вероятно е същото. Не знам за български и американски. В американските военни академии още по-драстично. Просто не се допуска, бе. Точка по въпроса. Няма преписване, няма мамене, читинг, както му казват там. Защо е важно това? Тук съм донесъл една много готина книга. Давай, айди, хубаво, че. Защо е важно? Чакай. Знаеш що? Не, ти поне три пъти или четири пъти в епизода посегна. Каза, тук съм донесъл книга, тук съм донесъл книга, вадия книгата и... Гледай сега. Аз съм донесъл три, едната е за тебе. Добре, други супер. Да си за мен. Може пък да си преценя и две да са за мен. Тук само не искам да става литературно не четене. Литературно, нали? Не литературно, нищо няма да чета. Клуб Перото. Нищо няма да чета. Вкратце. Знаеш, да. Кое е най-важното нещо в боя? Доверието между войниците, сержантите, офицерите. Доверието между войните. Доверието. Да не е нужно да се обръщаш, за да видиш къде е. А знаеш, че той е там. Да не е нужно да го питаш готов ли да те покрие с огън или еди какво си, много от твоите хора знаят тия неща, гледали са филми. Доверието се изгражда с много тренировки и с никога лъжа. Никога лъжа. Ето като е Дрангов, известен полковник. Помни войната ли вече? Да, помни войната. Ай, гениално, но аз съм го чел. Това не е за тебе. Ама аз съм го и чел. Чудесно. Той днес там... има някакъв повод, Дрангов. Гледах публикация във Фейсбук. Рожден ден ли да има? Днес ще изложа. Не знам. Както и да е. Но доверието е лепилото, което държи заедно армията. Лепилото. Без него
Няма шанс. Няма шанс. И сега се връщам на това читинг в университета и читинг в вънт училище или в училище изобщо. Допустимо ли е? Ами, като стане допустимо в училище и тези хора в един момент станат твоите войници, за тях това е допустимо. Значи, аз мога му кажа така, ама после може да не го направя. Мога да го излъжа, мога да не го излъжа. Е, как работи тая система? Той е организъм. Трудно. Това е едното нещо, което трябва да ние да говорим много сериозно.